Това ще бъде Гушко отдъхот, нали, излиза. Аз отварям вратата на един чучко и той Гушко ми вика, кой си ти? И аз не му отговорих нищо. И той след това, кажи ми кой си ти или ще стане лошо с теб. Аз не му отговорих. Той ме захвана, аз взема да ме грабчи, хвърли ме върху едно дърво, притисна ми сърцето, удари ми гърба много силно. Аз останах на една капка живот и познайте кога го направих. Ударих го там, където не трябва. А именно в този салон. И той ревна и ми вика, Букуле, умри бе. И аз веднага, оп, идва. И сега ще ви го доразкажа, докато самолет кацва. И след това се прибирам, казвам на баба ми, на майка ми и на баща ми. Те излизат и го изпретрепват и бая гадно става. Много гадно. Направото ревна да умре. И аз се възхвалих. Казах на всички мои приятели, че го убиха. С кавички. Как мога да те убия дете, бе? Как мога да те да убиха дете? Ето.